сенка. Виж е та. Тупета е малко стара, ама колкото да пусне спори. Я обърне. Отдолу пънчето. Та е преминала тежко. Я виж она. Хубаво долу пънчето. Сега хвани завадце лекичко. Къде е пънчето? Нямаш късмет. Виж как е опързателната. Това какво се прави? Да пусне спори. Що? Ими по този начин се размножават свишната, къде е тръгнала една малко отдолу също. Айде бе. Така. Първата ти хубава манатарка. Не ще редиш ли? Не. Ги виждаш. Имам една малка. Много малка. Аз си младътка съм. Ще екстра. Виж една малка. Виж. Сега две малътърка ли? Ами, да, бебе, ама много малко. Стане. Добре. Дали ще видиш? Айде ти си. Абе, точно пред тебе. Малко там. Не, точно. Отидох някъде да лежа. Да виж аз колко далече видях. Това е хубаво. Де факто за да пусне да има още гъби ли? И да, от тия спори се тръгват много такова. Защото тия къде се режат, си мисля, че там отдолу ще поникне друга губа, което е невъзможно. Така е хубаво като тебе. Значи там ти крити. Хайде ги проверя. Има тая брезовка. И тая станкопънче е брезовка. Само тая е супер. Ето още. Това е топ вече. Леко. Да. Добре. Боля.